весел. Да. И толкова с весел. Здравейте, уважаеми зрители, здравей, Гала! Виждаш ли здравей, ми, чуваш ли ми? Виждам ви, чувам ви и съм много изненадана от това, което виждам, Криси. Да, Гала, сега ще ти обясня. Очакваме те тази седмица най-накрая да се върнеш в предаването, за да стегнеш редиците на панела. Забелязваш, че той е напълно обновен. Двама души от нашите панелисти ги няма. Това са Георги и Дарко. Защо ги няма? По-късно ще стане ясно, ако стане ясно. Но техните места са заети от великолепните и чудесни нови колеги. Асето, Милица и Китодар. Аз мисля, че те са по-добрите панелисти. Нещо го докажат, но вземи мерки за старите. Криси, това е по-доброто лице на панела. Веднага го видях и аз само не мога да разбера. Пет работни дни ме нямаше. Пет работни дни, да. Половината панел вече го няма. Да. Слава Богу, заместниците са фантастични. Милица, Кито, много ви благодаря, че сте там днес. Вие днес и ще имате и веселите дебати. Асенци, ти знаеш, че на теб винаги мога да разчитам да ме заместиш. Така че чудни сте. А днес, между другото, колкото знам, аз и с Криси ще си говорите с един човек, който много дълго време не се е появявал в ефир. Изключително точно ексклюзивна така среща ще имаме днес. Ексклюзивитет. Да. Гала, да, много ти благодаря, че си почиваш у вас, за да мога да стана толкова рано да дойда тук. И междувременно да заснема този прекрасен изгрев, който имаше тази сутрин. Затова те поздравявам с тази моя фотография. Много ти благодаря, Милица! Аз така или иначе не мога да го видя изгрева, защото нямам право да излизам, иначе съм станала в ранни зори. Леле, страхотене! Голям талант си, Милицата! Виж как си уловила момента, чудно! Не, просто това е панишорски изгрев. Изгрев от панишора. Ага, че ли Вито се изригнала? Изглежда като малдивски изгрев. Аз съм обградена от блокове, не мога да го видя и на тераста да изляз. Имаме късмет да се наслаждаваме на великолепна гледка и днес изгрева беше изключителен. И я чакайте сега да попитаме Гала. Вчера и онзи ден някакви лайфове във вашия инстаграм и в твоя и на Стефан се показаха. И така се възцари една дискусия сред техните фенове. От кога, видиш ли, Гала и Стефан са заедно? И имаше много въпроси на зрители, на последователи. Имате ли дата, нямате ли дата? Я кажи сега накрая. Нямаме дата, Асенци. Ема, нали трябваше да изберете? Трябваше да изберете, доколкото разбрах. И ние сега на мен ми е любопитно от нашите колеги дали някой има предположение от кога трябва те да са заедно. Дали от така първата среща, от първата целувка, от първия SMS, от първия... как се казва? Биби, това се оказва много любовен повече. Не исках да го казвам. Не съм си дала сметка. Колко е важно. Какъв смисъл заедно? Смисъл да си един кога са гаджета? От кога са гаджета? Те са гаджета от много отдавна. При всички случаи... Най-малко от 5-6 години. При всички случаи теорията на жената и на мъжа се разминава. Това е 100%. Да. Вие май въобще ни чувате. От 15 сме гаджета, не от 5-6. От 15? 15 години и все още... Освен това не е важно кога е започнало всичко, а как се е развило. Точно така. Точно така, хич, да не се занимаваме от кога. Важното е, че са щастливи, че са заедно толкова дълго време и още много-много дълго да са. Преди 15 години тя Гала била малолетна, бе. Тя била малолетна тогава, преди 15 години. Е, да. Той беше. Той беше малолетни. Както се оказа, пандемията раздели някои връзки, но други за здрави. Така че, браво на вас. Може точно покри пандемията и сега, че се в карантина, може това да е вашето ново начало. То, нали, имаш един такъв въпрос. Вика сега, как правите ли повече секс, докато сте в пандемия, заключен всичко? Къв секс, бе, човек не може да мръдне от къщи. Къв секс, супер. Аз, колеги, ви предлагам да се върнем тук на панелската част, защото аз искам да изразя своето възмущение от липсата на тези двама индивида. За Дарин знаем, той много често отсъства и съвсем се е покрил, обаче Жоро, честно казано, много ми изненада с неговото поведение. Нямаше 5 дни Гала, той вече започна да си обикаля света и въобще не се съобразява с това. Вижте на Гала, предполагам, да. Най-вероятно, виж къде и ще си направи заключението, да, с чипария. Я вижте.
Приятели, да не казвам голяма дума, но днес по-скоро няма да успея да дойда на работа. Намирам се пред Бъкингамския дворец, както виждате. Тук съм, за да направя интервю с кралица Елизабет за нашия панел. Тя ми писа във Facebook от профилът Lizzy1234 и всеки момент би трябвало да дойде. Аз най-малкото вече имам опит в комуникация с кралица, все пак работя при Гала, знам какъв е етикета, вярвам, че ще представя добре нашето предаване. Гледайте ни, скоро имаме среща с още интересни гости, не са тези. Тези хора не трябваше. You shouldn't have come past. Аз в Лондон не съм сам, имам си компания, но с кого? След малко ще разберете. Сега отивам да чукам на портата, защото никоя жена, било той кралица, не ме е връзвала 6 часа да я чакам. Мистерията е разкрита. Очевидно Жоро е в Лондон и не знам с какъв акъл въобще си въобразява, че би могъл да се срещне с кралицата. Или да се върне тук. Да. Аз ако бях там, вече щяхме да говорим за други неща, но не мога да пропусна една новина, която вълнува целия свят, защото сега в неделя кралицата Елизабет II отпразнува диамантен юбилей 70 години, откакто тя се е възкачила на престола. Това става през 52 година, официалната церемония е 53 година. Кралицата, която е на 95 и така става най-дълго властвалия британски монарх, в неделя отпразнува в много скромен кръг този юбилей. Големите тържества са предвидени за юни месец, когато дори ще има почивни дни на острова в чест на 70 годишнината от възкачването на престола. Как мина сега този юбилей? Казах ви, много тесен кръг, много близки нейни хора, включително жена, която през 53-та година е учила в готварско училище и е направила едно специално ястие от пилешко и къри, което е посветено на коронацията на кралицата. Но искам да обърнете внимание на аристократизма, на осанката, с която, тъй като тя собственоръчно разрязва тази, виждате, много симпатична торта, която е направена за нейния юбилей. Между другото, вероятно сте чули, че тя използва повода, за да разпространи едно писмо, в което сложи край на всевъзможни спекулации. Нали, много се коментира, от години се коментира, дали Чарлз или принц Уилям, нейният внук, ще я наследят на престола. И тя изведнъж разпространи едно писмо, в което каза изненадващо, че би се радвала херцогиня Камила, т.е. съпругата на Чарлз, да стане кралица. Което означава, че тя фактически дава благословията Чарлз да стане крал. Но сега една забавна история. Покрай този юбилей, 10 000 сервиза, много интересни сервизи за чай, чаши, чини, са били напълно съсипани. Защо? Защото те са произведени специално за юбилея, изобразена е кралицата, изобразена е герба и е написано, разбира се, че цялата тази посуда, иначе направена в Китай, е направена в чест на юбилея. Но защо е важно човек да бъде грамотен? И защо аз винаги настоявам, че трябва да познаваме правописа? Защото на всички тези 10 000 сервиза е допусната правописна грешка. Не може да бъде. Точно така, може. И юбилей, което трябва да бъде джуби, пише се по много странен начин, е написано като джубли, което означава весел, забавен. Сега обаче, аз си мисля, че всички тези сервизи могат да се превърнат в колекционерска рядкост. Абсолютно. Някой хитър търговец ще вземе. Тези, които са останали, нали? Да, ето, вижте сервизите. Ще ги изкупи, ще ги продава на много по-висока цена, ще се забавляват хората с тези чаши. Аз имам по-добро приложение за тях. Кажи, Юли. В студентски град да ги изчупат всички. И потрушат ми, разбира се. Защото каква колекционерска стойност при положение, че са колко каза? 10 000 сервиза ли? Да, 10 000. Еми 10 000 сервиза. Значи сервиз по повод 70 годишна веселба, така ли? Да, така излиза, че е по повод 70 годишна веселба. Кралицата се забавлява 70 години. Да, оказва се, че е голяма купунджийка. Да. Много е приятна, много е симпатична. Скоро престана да пие аз съм и голям почитател. Съвсем наскоро, да. Пак ще почне. Е, сега Жоро, като отиде при нея, ще ни покаже. Няма да го приеме. Мисля, че да не се връща на панела. Къде се викаш направени сервизите в Китай?